Гума на камион, превозващ бензин, пламна в движение. Тежкотоварният автомобил се запали край село Белокопитово на пътен възел Диамант. Около час движението от и към Русе беше спряно от пътните полицаи, за да се осигури безопасността на преминаващите автомобили, съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. Участъкът беше обезопасен, противопожарен екип остана на мястото, докато се увери, че всичко е наред и гумата на автомобила е сменена.